Добра среща, уважаеми зрители! В месеца на Великия ден, Великден, само броени дни преди Възкресение Христово, ще говорим за яйцата, за тяхната хранителна стойност и кулинарна употреба. Ще отделим време и да разгледаме яйцата като необходим обреден реквизит в българските обичаи. Ще спрем вниманието ви и върху символиката, която носят те. Това е планът за първата половина от днешната ни среща. Във втората част на предаването очаквайте рубриката «Етнонаходка», в която ще ви срещнем с колекционера на български килими, холандеца Якоб Ван Бейлен. Както всеки път, така и днес имаме намерение да ви радваме с хубави народни песни и танци. Сега започваме именно с едно такова изпълнение, след което ще подхванем веднага и темата за яйцата. Бре петрунко мори малеймо, бре петрунко малеймо, ме се йоди ме мори я обидо, се йоди ме я обидо, ме ниде йоро мори не найдо, ниде йоро не найдо, ме ваше село мори до трио, ваше село до трио, ра прво йоро мори петрунки, прво йоро петрунки, но петрунчица мори йорово, петрунчица йорово, Nese fana morina sreda, nese fana na sreda, ta najse fana morina tane, najse fana na tanecu, na tanecu mori do Petrun, na tanecu do Petrun, ka speči kosi mori kitkaro, speči kosi kitkaro, ni snoze si mori čeklika, snoze si im čeklikalja i... Verojatno, odkakto sešestvuva vprosat, кое е първото, кокошката или яйцето? От тогава съществуват и дилемите. Супер храна ли са яйцата? Повече вредни или повече полезни са те? Кое да изберем, жълтъка или белтъка? И така нататък, и така нататък. Ето защо днес ще се опитаме да хвърлим поне малко светлина върху най-често задаваните въпроси за яйцата. Започваме с информация за тяхната хранителна стойност. Яйцата са сред храните с доказано високо съдържание на витамини и минерали, необходими за оптималното развитие на организма. На първо място те са богати на протеини и затова се оценяват от диетолозите като отличен заместител на месото. Едно яйце се явява еквивалент на около 28 грама червено месо по отношение на съдържанието на протеин. Едно голямо яйце съдържа около 75 калории, 6 грама протеин, 5 грама мазнини, 1,6 грама наситени мазнини, 63 мг натрий, 213 мг холестерол и никакви въглехидрати. Повечето от протеините се съдържат в белтъка на яйцето, докато холестеролът се съдържа в жълтъка му. Но въпреки, че съдържат холестерол, в жълтъците има и редица други важни и полезни нутриенти и не бива да се избягват от здравите хора. Протеинът, съдържащ се в яйцето, служи за стандарт при сравнение на всички други хранителни протеини. Белтъкът на яйцето се използва от атлети и за натрупване на мускулна маса под формата на хранителна добавка. Белтъкът на яйцето има оценка 100 за биологична стойност, което означава, че съдържа всички есенциални аминокиселини, необходими за организма. Яйцата са богати и на витамините B2 и B12. Също така съдържат антиоксидантни лутеин и зеаксантин. Съдържанието им в яйцето зависи от храната на кокошката, но независимо от това, те се усвояват от организма по-лесно и по-пълноценно от същите вещества, доставени с листните зеленчуци, например. Яйцата са добър източник и на няколко минерала – селен, молибден и ютин. До тук разгледахме хранителната стойност на яйцата. Само след един танц време ще спрем вашето внимание и върху ползите от консумацията на яйца. Останете с фолклорна трапеза!
Преди този танц ви обещах, че ще говорим днес и за ползите на яйцата за човешкия организъм. Ето за какво са полезни яйцата. Според проучванията, яйцата носят огромни ползи за здравето на организма. Те допринасят за цялостното му подсилване и укрепването на имунната система. Но това съвсем не изчерпва ползите от тях, защото яйцата също така укрепват костната система, допринасят за изграждането на мускулатурата, подобряват паметта и концентрацията, помагат за отслабване, активизират процеси в мозъка. Яйцата, особено варените, са много полезни и за бременни жени, защото благодарение на тяхната консумация те ще набавят жизнено необходимите хранителни вещества както за себе си, така и за плода. Яйцата са полезни в превенцията на рака, защото са много богати на антиоксиданти, борещи се с свободните радикали. Освен полезните витамини в яйцата, лутеинът е особено важен за доброто зрение. Той е вещество, което защитава ретината от дегенерации, влошаване на зрението и загубата му. Със сигурност могат да се изброят още много ползи от консумацията на яйца. Публикациите по темата на различни лекари, диетолози и учени са наистина впечатляващ брой. Ето защо е добре да не пренебрегваме яйцата, когато съставяме менюто си. Но е хубаво и да знаем, че с тях трябва и да се внимава. Например, не е препоръчително да се консумират сурови яйца заради опасността от заразяване с салмонела. С количеството на яйцата е добре да внимават и хората с висок холестерол. Разсъвте се! Тук във фолклорна трапеза говорихме за хранителната стойност и ползите на яйцата за човешки организъм. Сега е време да разгледаме и темата за кулинарната им употреба. Най-често консумираните яйца в България са кокошите. Употребата на този вид яйца е наистина широка, защото са в основата на много кулинарни шедьоври. Приложението им в сладкарството започва с различни кексове, сладкиши, блатове за торти, минава през крема за тях и стига до различни дребни сладки и бисквити. Яйцата много често присъстват и в рецептите за тесто, за пити и паници. Освен това, яйцата са и неизменна част от много сосове, различни предястия, салати. Застройките за супи и заливките за различни печива са немислими без яйца. Яйцата могат да се варят, пекат, пържат. Препоръките на диетолозите е да се консумират предимно варени. Ще ви издадем няколко кулинарни технически трика, когато ви се наложи да готвите с яйца. Белтъците могат да се отделят лесно от черупките, ако им пробиете една малка дупка или просто счупите яйцата в уния. По този начин белтъкът изтича, а жълтъкът остава в унията.
Всяко яйце трябва да се счупва в отделен съд и тогава да се прибавя към останалите, за да сте сигурни, че едно развалено няма да попречи на останалите пресни яйца. Когато готвите различни сосове и кремове с яйца, винаги използвайте пресни. Когато разбивате белтъци, те трябва да са добре охладени. Може да им добавите щипка сол, а захарта започнете да добавяте едва, когато белтъците са побелели и леко бухнали. След всичко, което изговорихме за яйцата, хранителната стойност, ползи за човешки организъм, кулинарна употреба, мисля, че е крайно време да видим и една рецепта, в която едни от основните продукти са именно яйцата. Вижте как в горноряховското село Писарево приготвят яйца с лук на фурна. Рецептата е заснета в пенсионерския клуб на селото. Ще видите, уважаеми зрители, как тук в село Писарево готвят яйца с лук. Да. Нали така? Да, да. Как се казвате вие? Аз се казвам Николинка Велчева. От Писарево съм родом и в Писарево сега, за сега живея. Любопитно е да научим тази рецепта. От кого я знаете? От кога датира? От на свикърва ми, от свикърва и съм. От бабата съм я научила. Тя там има на среща. На баба, тя много я готвеше, в същия ги вече готвеше. То тогава са по-големи били и семействата, така и за... готвеше я често. От нея видя свикъра, мисля, той не е готвила много вече. Това е ежедневно ястие, да, не е празнично? Да. Не е празнично ястие. Лук, задушава се така лука, нали, и след това яйчицата, ние който... Яйца и лук е имало в изобилие, да, предполагам, както и сега. Да, и сега го има. Ами, тъй. Какви продукти включва, освен вече споменатите? Яйцата, като подправки. Черен пипер и чер пипер. Това е всичко. Да, това е. Нека да кажем няколко думи за този съд.
Десет и от много години. Тъс баба го и ползвала много години. И аз го сварих, малко го ползвах. Свикърла ми така, печах ми за сбора зели вътре в пища, така други работи сме пекли, тикви. Сега се пази като реликва тук, да започваме с готвенето. Да, почваме, нарязваме най-напред лука. Като количество е много, вижда се и да, в купата има. Друго няма, то е подложка така на яйцата, и тя, като се изпържи да се запече, остава и по-малко, не е толкова много. Колко е, около килограм? Ами килограм. Килограм и горница може да има, може би. И... Гледате ли се в днешно време по, градина, по градините да, зеленчуци? Зеленчуци имам и от всички, доматите, чушки, лук си съдим. Всякакви зеленчуци съдим, даже и животни си гледам, искат сме на село да си намираме работа. Храним си пиленца, прасенца. Много от горнооряховските и лясковските села са градинарски села, да, така наречени от времето. Да. Тук така ли е било? Така беше. Моя баща е бил голям градинарин. Свекъра ми беше голям градинарин. Са ходили много по пазари. По чужбините да, зазалили са? По чужбина, да. Баща ми, свекъра ми и този дядо Велчо, дядо му на моя мъж, той е бил газда в Румъния много години. Свекъра ми е там като продавач бил. И са живели много години там. Какво означава газда? Ами той е ръководил хората. Вземали от село много мъже и ги е командвал какво да работят. То стоише работи, оно е тъй. И той се занимава с... Той им плаща, той всичко и зато и са го наричали газда. Той само с това се е занимавал. И сина му бил край него. И зитьовите си даже вземал. Неговите си хора. Да сложим сега и олиосито. Значи като първа стъпка, сега ще се запържва лука. Ще запържва лука. Сложим и малко солчица. Ръка, че да не взема много с лъжицата. Какво има да се добави още? Да се добави малко водичка ще сложа, да се задуши. Маличко. Работата по приготвянето на яйцата продължава. На какъв етап сме в момента? Ами, лука се и задушил вече, запържил се и ще сложим сега малко черпи перец. И след... На око? На око, да. След това ще сложим и червен пиперец. След като вече подправките са сложени, да. Какво следва? Следва вече да го махнем от котлона и ще го сипим в тозги вече. Ще затуля така. Това е подложката на ястието. Подложката на ястието е. Лука се задуши. Сега ще го метнем в това, в фурната малко и тогава ще сложим яйцата. Колко време ще престои във фурната? Ами към 10 на 15 минути, 20 и ще го извадим и тогава се свичи. Ще слагаме яйцата, пък ще чупнем. Докато чакаме да ни кажете какво е за вас народната песен и особено тази от Писарево. Не, от Писарево, аз пея към хора, към автентичния хор тук в клуба. Откак съм почнала в клуба да ходя, постоянно съм пяла и към читалището, след и към клуба. Какво носи песента? Как я чувствате? Много хубаво се, така човек се развеселява, отпуска се от ежедневието. Ходим на много места, нашия ръководител ни води, обикаляме България на фестивали, на едно друго. Навсякъде сме ходили и пак ще продължаваме да ходим.
Много хубаво са представени и с медали сме си идвали. И той с медали си идвал. Изчакахме колкото е необходимо. Можем да пристъпим към следващия етап от изпълняването на тази рецепта. Да. Нека да видим как изглежда лука. Лука се позатекал. Сега ще го извадим. Така трябва да изглежда. Да. Следва да чупнем яйчицата едно по едно. Ще им направим най-напред така гнездница с лъжицата, където ще ги поставим. За да не се разливат. Да, да не се разливат. Вече изглежда и апетитно, да, и красиво. Да, сега следва да... Малко солчица. Отгоре ще ги посипим. Така, защото усолихме яйцата, ма тия, нали, те да са соленички. Сега и малко червен пиперец. Ще им сложим. Метнем пак наново във фурната да се позапика. Обратно във фурната. Да. Уважаеми зрители, предстои да видите завършена рецептата лук с яйца. Нека да ги извадим от фурната, за да видят зрителите. Красиво изглежда. Изглеждат много хубави. Сега да сипим. Така завършва тази рецепта, уважаеми зрители. Благодаря ви за усилията, които положихте, и живот и здраве желая на вас. Да. Който ни е гледал, да си ги наготви и да види колко са вкусни. Яйца с лук на фурна. Необходими продукти. Лук 1 кг. Яйца 8 броя. Олио 100 мл. Сол, червен пипер и черен пипер на вкус. Yeah.
Фолклорна трапеза продължава. И в следващите минути във фокуса на нашето внимание ще бъдат яйцата. Следва да разгледаме и темата «Яйцата във вярванията и традициите». Темата е много, много любопитна. Затова слушайте. В представите на много народи яйцето присъства като символ на началото и източник на живота. Според митовете на египтяни, вавилонци, индийци, гърци и китайци, от яйце се развива Вселената или отделни нейни части – Земята, Небето, Небесните светила. От яйце излизат птиците, тотеми на племето, първите хора или самият Бог, който създава света. В българския фолклор също има следи от космогонични представи, свързани с яйцето. Старинни детски песнички, изпълнявани в началото на пролетта, слънцето се описва като божествено яйце. Слънцеле, слънцеле, богово яйце, човека е пиленце, от тебе измътено, на света показано. Една любопитна гатанка представя яйцето като къща, един от символичните образи на Вселената. Зид, зидосано, варваросано, ни иде дупка няма. Вероятно си спомняте и гатанката, която представя звездите като небесни яйца. Пълно сито с яйца на средата патица. Що е то? Отговорът – небето със звездите и месеца. Има ли слънце за гема по поле падна? Народните вярвания, яйцето притежава голяма магическа сила. Затова се използва при различни ритуали. С него може да се бае или да се проверява дали човек е пострадал от лоши очи. Баячката държи яйцето над главата на болния и ако е урочасан, то се изпотява. Яйцето присъства и в редица български обичаи. Така, например, то е задължителна част от обредната трапеза на сирни заговезни. Често е използвано и в обичая хамкане вместо парче халва. Яйцата присъстват и в обредността на друг пролетен празник – Лазаров ден. По време на обичая стопанката дарява лазерките с яйца. Великденското червено яйце е на най-голяма почет в българските традиции. С него се бае и лекува, развалят се магии. Ето защо първото яйце задължително се боядисва в червено и с него се натъркват бузите на децата, момите и младите булки, за да са здрави,
хубави и запазени от уроки, магии и всякакви злини. На някои места това яйце се поставя при домашната икона, за да носи здраве и благополучие в дома. Другаде се заравя в нивите, за да ги пази от градушка, или се слага в семето за посев, та да има берекет. При строеж на нова къща в основите и също се слага червено яйце, да е здрава. На Великден шарени яйца се носят и в църквата, като се оставят пред иконите. С тях също се отговява. За първи път се хапва блажно след дългия пост. Яйца се поставят и за украса на великденския хляб. Залюляла се драганка, сряд море на два кайка. Сряд море на два кайка, хем се люлее, хем пее. Хем се люлее, хем пее, косата е се ве. Планински събор Балкан Фолк. 23-то издание на престижния музикален форум ще се проведе от 9 до 19 май 2019 година в старата столица на България, Велико Търново. Едновременно с събора ще се състоят и 10-ият български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 4-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Музикалните събития се провеждат под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и със съдействието на Община Велико Търново. Заповядайте и нека традицията да продължи! Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 15-то издание на фестивала ще се проведе от 19 до 24 юни 2019 година на територията на южните черноморски селища Царево и Китен. Организаторите от Еврофолк Академи и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ очакват за участие хиляди радетели на стародавните фолклорни традиции и пазители на културната памет на различните етноси и нации. Заповядайте и нека фолклорът бъде с вас! Идентичност, многообразие, толерантност. По това мото предстои да се проведе 9-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. И тази година концертните изяви на участниците ще се превърнат в неоценим извор на познание за световното фолклорно наследство. 9-ият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 21 август до 1 септември 2019 година в едни от най-живописните български черноморски селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас.
Заповядайте и нека бъдем горди с идентичността си и толерантни в многообразието. Уважаеми телевизионни приятели, вече сме в рубриката Етнонаходка и е време да излъчим обещаното от мен още в началото на предаването интервю с господин Якоб Ван Бейлен, колекционер на старинни български килими. Холандецът живее в България 11 години, най-напред в Котел, а след това и в Велико Търново. Говори български език, познава българските обичаи, умее да танцува български танци. Ще останете впечатлени. Затова нямам търпение да ви срещна с този истински познавач и ценител на българското. В Холандия Якоб Ван Бейлен дълги години работи като издател на правна литература, но винаги е съчетавал професията си с любовта си към пътуването по света и танцовото изкуство. С времето танците се превръщат в основно занимание през свободното му време. Започва да посещава клуб за танци, където научава и няколко български народни хора. Когато идва в България, по думите му за пръв път още от Байтошово време, вижда българския фолклор наживо и завинаги се влюбва в него. Започва да идва в България почти всяка година, докато преди 11 години се установява за постоянно. Първо в Котел за 7 години, след това се мести в Велико Търно. Къщата му в Котел се намирала в непосредствена близост до музея за старокотлински килими и тъкани и до ТПК Котлински край, където производството на котлински килими все още се поддържа. Якоб Ван Бейлен се впечатлява от килимите и килимарството се превръща в негова страст. Мислам, тази традиция трябва да пазва, трябва да документира и да пазва и почва да купих килими, които хора ми предлага или който вас намерих. Така, докато живее в Котел, Якоб Ван Бейлен успява да събере колекция от близо 40-50 килима. Един от най-ценните в колекцията му е килим, наричан динените кори, рядка изработка от козия вълна. Ако гледа това, точно един дин в парче и той много стар. Това е един модел, който от начало на 19 век, 1810-20 години, до начало на 20 век е правена. След това не. В последните години, след преместването си във Велико Търново, Якоб Ван Бейлен развива колекционерската си страст и започва по-задълбочено проучване на българското килимарство. Разбира, че най-старите килими не се намират в българските музеи, а далеч извън тях, затова тръгва по пътя на килимите. Турция, Грузия, Армения, Азербайджан. Там намери страшно много български стара килими. Много стара. До според хора, които има повече знания от мен за килимарство, до 230, 40, 50 годишна килими. Там са. И некои са в Италия, в Америка, в Германия, при колекционери. Но тук в България не може да намери. По време на пътуванията Якоб Ван Бейлен търси контакти с местните хора, от които научава много за килимарството. Разпознава българските килими по моделите, шарките, цветовете, използваните материали. Но заради междукултурните влияния и преселническите движения през столетията, задачата се оказва доста сложна. Затова се случва да се допитва и до по-опитни колекционери, познавачи на килимарството от различни държави. Кой е най-старият ви килим всъщност, този или 250 годишен? Най-старата, не точно, сигурно може да кажа, но той е между 220-30 и 250 година. Това е модел, който наричи Гарабалда или Бакамски. За този модел също е линията тука.
Но прави впечатление, че са в съвсем друга цветова гама и... Да. Има за този модел има две различни хама на световете. Тази, който са две светове сино, жълт и кафяв, този четири. Това е една и другата червен. Тази клем наричи бардучи. Това е един котленски, типически котленски модел и правен в Котел. Това е част от моите първите клеми, които има преди 10 години. Много харесва каракача. Каракацка, наричи този имал. И това преведен е черната булка. Пак чипрски. Но повече трябва да кажа запад-български група. Защо всички тук наричи вече чипрски. Но са чипрски, Лом, Монтана, Берговище и също има в Самаков. Да, правя документации. Очаквах още 28 клими, които са на път, които видах там. И да, купих, но още не пристига тук. Но общо на брой сега 155-160. Добре, искам да ви задам един последен въпрос. Какъв трябва да е килима, който бихте искали да притежавате и го нямате все още в колекцията си? И къде смятате да го откриете? Да. Най-много търси до сега запад български молитвен клим. Има доста. Аз знам, има доколко аз учих 30 до 50 в свет. Аз не познавам да има в България, но са в няколко колекции, от колекционери. И моята колекция още няма. Но надяваме един ден да намери. За Якоб Ван Бейлен великотърновци казват, че е по-българин от българите. В старопрестолния град той е познат не само като колекционер на килими, но и като ценител на творчеството на българските класически и съвременни автори, писатели, фолклористи, художници, както и с членството си в местни клубове за народни танци и с участието си в редица културни проекти. Thank you.
Благодаря ви, приятели, че останахте с фолклорна трапеза до края на днешната ни среща, за да можем да разгледаме заедно едни от най-ценните експонати от колекцията с килими на Якоб Ван Бейлен. Сега се налага да се разделим, но ви очаквайте предаването ни отново след седмица. До тогава!